Също това е втората кратунка, която рисувам по повод Трифон Зарезан. Разбира се, има мотика и лозарска ножица. Този пич, момче или мъж ще ходи да зарязва лозето. Ето ги шевиците. И дори по краката има гайтани, нарисувани за разнообразие. На шапка, благодарение на моя много любима личност, която ми отслужи с тази чудесна кожа. Това красавецът.